Този ритуал е посветен на теб, стопанино на българската земя. Ето си, влюбен в болките и тревогите й, на тези едри класове ще има и певци на лятото, ще има земни стихове. Каквато и да е науката, на който и да е поет, ще има и певци, ще има и ритъм за напред в пукота на трактора. И докато ухаят гривите на тези едри класове и трактори гърмят по нивите, ще има стихове за тях, ще има и певци, простора леко разлюлян. Честит празник, скъпи доброжанци, честита жътва. Сега давам думата на кмета на село Дончев. Добър ден на всички, които са уважили поканата на земеделците Продан и Стоян. Обикновено такива тържества се организират в големите масиви на арендаторите и на земеделските стопанства, обаче сега получихме покана от тях и сме тук, за да се радваме на това, което са постигнали те. И да видим, че трудолюбието на двама човека и на семействата им могат да донесат добри резултати. Пожелавам на стопаните и на тяхните семейства здраве, добри добиви, тлъски банкови сметки и всичко най-добро. Живи и здрави! Добър ден, стопанино! Гледай какво хубаво време е днеска. Каква жетва е настанала. Какво жито е озряло. Да видим сега, коя жена има лека ръка да започне първа жетвата. Да е лека. Хайде, Данке, хайде, Минке, започнете да жените.
Айде, кой ще пьеш?
Дадаха там. Ай на жените. Айде битката по средата. Всичките чупете, айде. Айде изкарна да изгорне жътвата. До година по-голяма битка. За хатар хапнете 30-40 хапки. Дърпайте с двете ръце, защото не може да се дърпа. Вземи си, Рубене. Ти ще остане, колеги. Аз се обърна. Тебе да снима някакъв. Айде, Митко, вземи си, момченце си. Много вкусна питка. Ванче, сега? Коленки, аз пък тук искам. Оттам искам. Да не се изсухне украт. Няма, моля да. Мерси много. Мерси много да изжива и здрава стопанката. Кой не е взимал? Стопаните, стопанката. Да, да.